Кой може да ни помогне в борбата с изменението на климата, в опазването на природните ресурси на Европа и защитата и съхраняването на селските райони на Европейския съюз? Отговорът е нашите земеделци, често на екологичната фронтова линия, които работят усилено, за да произвеждат достатъчно храна за над 500 милиона европейци, докато се налага да се справят с неблагоприятните въздействия от изменението на климата. Като се справят с тази задача, земеделците предоставят обществени блага, за които получават помощи от Европейския съюз в рамките на общата селскостопанска политика или ОСП. Проведената наскоро реформа повиши екосъобразността й. Европейските селскостопани се подкрепят, за да гарантират опазване на качеството на земи и води и опазват биологичното разнообразие. Същевременно земеделците се насърчават да прилагат още по-екологични производствени методи, като например биологично земеделие. Значителни инвестиции в научните изследвания и технологиите помагат на земеделските производители да въвеждат иновативни методи в земеделието в подкрепа на устойчивото развитие на селското стопанство. Новата ОСП насърчава разумното използване на нашите ограничени природни ресурси. Това е от съществено значение както за производството на здравословни и питателни храни, така и за качеството на живота ни днес, утре и за бъдещите поколения. Общата селскостопанска политика на Европа с грижа за нашите корени.